нещо. Май не. Добре, сега ще почвам. А, Дам ли ограда? Чакай. Да. Добре, оправих си ти. Сега снимам. Окей. Защото нещо се бъгна и без съм го спрял. Чакай да видим колко голям ще бъде. О, скелет. Та малко ме пооцелява ли? Извън кадър. Аз убия крипър. Так му шах да го умира с лък. Та ще ви покажа моят хом. Добре, аз ще почвам. Мале, голяма ферма ще направя. Така. Аз трябва да си оправя в рапса. Защото ми снима по 29 секунди, не знам що тъй. Трябва да си го оправя. Първо да го реснем. Най-важното. Така. Ресет ферма вес. Аз започна наново Той просто започна да взимам отново. И тот път да не ми се бъгне да снимам повече. Добре. Сега си го оправих. Отново този странен бъг. Това е моят хол. Фермичката. Ето, който не се получи. Ето тук имаше имаше нещо като планинка. Малка. И това стана наравно. Да, бе. Тъфъй. Просто. Печката!